Здравейте! Аз съм Ерика, покорител на върхове. Или по-скоро на огради. Вие сте с Miradex, мястото, където ще станете истински експерти в света на първокласните огради. Но знаете ли, едно е да купите и монтирате готина и красива ограда, но съвсем различно нещо е да не я развалите с времето. Как правилно да поддържаме оградата? Хайде да видим! Всичко това няма да ни е необходимо за огради Miradex. Единственото нещо, което ни трябва, е маркуч с вода. Да, просто измиваме с маркуч. Като цяло, ако не искате да прекарате живота си в миене на ограда, нашата ограда е точно за вас. Интересното е, че оградите Miradex не изискват никаква сложна поддръжка. Не се нуждаят в обработка срещу насекоми или плесени. Няма да се налага да харчите пари за боядисване и лакиране. Съвременните технологии за обработка на метала и висококачествените защитни покрития вършат чудеса и спасяват оградата, а вас от ненужна поддръжка. Основата е нисковъглеродна стоманена ламарина. Но какво да кажем за корозията? Какво да правим с нея? Но и тук технологията е добре обмислена. Стоманата е подсилена с няколко защитни слоя, а след това покрита с декоративен полимерен слой отпред и защитен слой отзад. Защитата с цинков слой от двете страни гарантира, че стоманената основа остава неповредена. Този метален профил и неговия суперслой спокойно издържат на времето. От минус 50 градуса до плюс 120. Но за да не си помислите, че всички тези удобства са само на думи. Всички огради с гаранция. Гаранция за защита от корозия на покритията Matte и Matte Double е 25 години, а за High Matte и Print 30 години. Като цяло, ако имате нужда от ограда за половин век, ако искате да отделите времето си за по-приятни и важни неща от поддържането на ограда, знаете какво ви трябва. Това е от мен.